Здравейте! Играем играта House of Slendrina, което значи къщата на Слендрина. Така, значи първо искам да се извиня за една работа. Значи, как да ви го кажа, аз чувам музиката на играта, а вие не я чувате, защото някак много проста програма имам за снимане и играта се играе на телефон и точно за това много проста програма за снимане имам и не става работата, така че аз чувам звука на играта с слушалки, много е силен и нали да не кажете, той е бебе, вика като лут, като няма музика. А в момента аз чувам музиката много силно, даже ето вижте как се чува при мен и сега ще ви покажа малко. По същия начин се чува и при мене. Така. И нека натиснем play. Чуй сега, easy, ще дам easy, защото нали, искам да я превъртя бързо. Така. Чакаме да зареди игра. Музиката от начало е нещо като тън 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 тън. Пиано, през цялото време е пиано. Така, тук имам мап, който ми показва къде съм, как съм, що съм. Но май няма да го използвам. Така, след като взема 8 Peaches, ще горе какво пише Peaches. Peaches или не знам как се произнася. Трябва да проверя в интернет какво значи. Трябва да ги сложа ето където вижте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трябва да ги сложа тук. Тук има някакъв си ключ. И после мога да мисля, че... Опа, извинявайте. После мисля, че мога да изляза през тази врата от къщата. Така. Нека да видим какво ще стане. Така. Трябва да намирам ключови, с които да отключвам заключени врати. Тръгвам напред. The door is locked. О! Още от начало страшно. Така. Тръгваме на тука. Да видим с вратата да няма нещо. Ето, ключ. Това трябва да се проверява за вратите. Ключ или, нали, Peaches или както се казва. Аз викам, че това са пъзели или не знам. Аз мисля, че това са пъзели и трябва да отключа, нали, с тях. Ще видя на тук, че ми е първо. Искам да видя, нали. Искам проверя всичко наред, нали. Да няма, примерно, той не съм проверил и такива. Тук какво има? Надолу. Та е килера. The door is locked. You need a killer key. Трябва ми някакъв специален ключ. Я да видим тук за вратата да няма нещо. Защото по принцип има много. Тук няма хубаво. Тръгваме. Още един дълъг коридор. Намерих страничка. Ето за това става въпрос. Затова ги мисля на пъзели, защото е нещо като картинка, като се съберат. Та света. Да, това си тя. Сега тук много ме е страх. Чу се нещо като скърцане. Нещо такова. Той е скърцаща врата, не знам как се... Не знам дали ви знаете как се чува скърцаща врата. Стига с тъпата музика, бе. Чухова картина. Кой се е сложил тази картина? Тук не е добре с главата. Така, нека видим тук какво има. Но обратно е идиот. Кой ти? Боже му.
Вратата! Отвори, бе! Абе, отвори! Самта. Той си отвори очите, не знам дали забелязахте. Ако не забелязахте, върнете клипа. И ми затвори вратата. Вънка има дух. Отвори, бе! Отвори, бе! О, благодаря ти. What? Не искам да отивам. Молих му се да отвори, сега не искам да отивам. А какво ли бе тая? Кой е бил? Страшно е. Страшно е. Доста страшна игра за фейк версия. Аз ще си мина само. Не, сега нищо не ми направи. Щом жената е тук и сме. За коре бе? Аз ще имам при нея. Ако му би ма, какво направя? Коре беше, ма? Къде отиди? Пак ли бе? Аз стига страшната игра. Искам се махам. Боже, искам се махам. Не искам седя повече тук. Кой пък е закачал тези стъпки картини, бе? Молица. Къде е вратата? Изхода, къде е? Изход. Искам изход. Толкова много. Дойде ми в повече. Аре бе, не искам да умирам. Значи играта е нещо подобно на Слендърмен. Ако гледаш много време, нали, духа, умираш. Имам още много хорор игри в телефона. Мисля, че ще снимаме на тях. Много обичам хорор игрите. Къде съм? Така. Значи минах от тук. Заобиколих къщата. Мисля, че съм влизала и тук и тук. Заобиколих къщата. И се връщам от тук. Само, че не съм влизала някъде на друго место. В кухнята не съм бил. И тук май не съм бил. Дай сега ще отим набързото там и... Аре, не искам да виждам. Човек, телефона ми много... Сима да бъгва. Плаши много рязко с музиката. Ако можех музиката да ви пусна... Не мога обаче. Бръмбари. Така. Не, нагоре не искам. Прав бях, че тук не бях. Музиката е много, разберете. Много гадна и като отвориш ръта едно скърцани. Прав бях, че тук не бях. Ето където ми виждате пръста сега, нали? Показалица ми. Имаше една глава, не знам дали видяхте. Ако не видяхте, върнете видеото. Знаех си, че тук, ето е главата. Отиде си.
ключ ми е използван. О, колко използван ключ за Peaches. О, виж още едно Peaches. Аз ще ги събера бързо. Не знам колко дълго ще стане видеото, но колкото и да е дълго, ако превъртя играта, го изгледайте, хора. О, тя беше и тук. И тук така и се виждаше главата. Стига. Извинявайте за тези бъгове, обаче телефона ми е малко странен. Обаче играта му вари. Така, Като дойде до тебе, викат едни, не знам какви са, обаче викат много здравата. Да отида тук. The door is locked. Тук не съм бил, мисля. Стига скърцането. Хора, който е измислил за тези ужаси, нали, игрите на ужасите, който е измислил такова скърцане на вратите им, не знам, много е лошо, много страшно и разбира се много гадно. Намерих ключ и мисля да отида тук, защото искам да отида още от началото. Сега стои тин-тин-тин-тин. Сега като отворя врата и почва една музика. Тин-тин-тин-тин. След иде едно дън. Много гадно пиано. Мисля съм... О! Не е баш най-добрата графика, обаче играта е добре измислена. Не казвам перфектно добре. Тук си намерих един ключ. Сега ако намеря стая да отключа и да си взема Peaches, нали, такова страничка или котето, аз съм шефа тогава вече. Чай сега къде не съм бил. Значи малко минах от тук, не почнах от тук, искам да от тук, обаче не можах. От началото минах от тук, така, мисля, че беше така, после тъй, така. И се завърнах, нали. Обаче бях в drinking room, не, dressing room. Нали бях тук, така и се върнах. Обаче всичко е било проверено. Сега мисля се кача нагоре и да ни кош има там. Човече, стига страшната игра, човек. Не е баш най-добрата графика, обаче е много страшно, много бързо да плаши. Така.